Това, че важи в бизнес контекст, академичен и с идеална цел, ме кара да мисля, че нещата, които аз изведох като 10 Big Rocks, са положени на общочовешки ценности и човешката същност. И по тая причина не виждам изобщо страна, в която това да не работи. Разбира се, те са по-интересни за мултинационални екипи, където хората са разпръснати по континенти, но за България, където една фирма има офиси с цялата страна, същото би работило. Дори би било малко по-просто, понеже нямат междукултурни различия, междуезикови. Вашата методология приложима ли е в България? Изпробвана ли е вече някъде? В България още не и се радвам, че съм тук сега, но приложима е в корпорациите, в които аз съм работил като менеджер. Тя така и възникна. Аз съм тествал и изработил с екипите, които аз съм ръководил. Последно бях Head of IT Services Eastern Europe, Middle East and Africa, значи Източна Европа, Средния изток и Африка. Горе-долу половината земно кълбо като география.